Тракийската гробница до село Текето, за разкопките на която бяха събрани средства от Министерството на културата, Фондация Америка за България и дарения, е открита от доцент доктор Георги Нехризов и неговия екип преди дни. Вече е проучен част от средновековния некропол, който е върху могилата. Разкрити са 7 гроба с ориентация изток-запад, изградени и покрити с каменни плочи. Тя е по-скоро като зидан гроб, т.е. едно съоръжение, което е 3 нещо на около 2 метра и височината ми е близо 2 метра. Но лошото при него е, че 4 групи маняри са влизали, като първата е още през древността. Тя е ограбена и най-лошото съсипана е цялата гробница. Голяма част от живописната декорация на гробницата е унищожена. От малкото запазени на място участъци от стенната Хоросанова мазилка може приблизително да се възстанови общия й вид. Идеята е, понеже наистина са съсипана от маняри и преди това още древни маняри и по-ранни маняри и сегашни, и да може да се консервират самите стенописи, които евентуално ще бъдат изложени в музея в Хаско, след като ги стабилизираме и консервираме, а самото гробно съоръжение, за съжаление, ще трябва да бъде покрито. Заради компрометирането на съоръжението и липсата на находки не могат да се очертаят хронологическите рамки на изграждането му. Подобна гробница с такава форма е намирана, мисля, че около 2000-та година. Господин Кисьов, той е копал такава гробница. Там обаче гробницата не е била ограбена и са намерени страхотни неща вътре от погребания човек, като личи се, че това е някакво погребение на някой много знатен тракиец. Говориме за края на 5 век, началото до средата на 4 век, т.е. златната епоха на удриската държава. Доцент доктор Георги Нехризов и екипът му все още са на терен и извършват описи на съоръжението, като предстои да бъдат предадени на комисия. Едва след това ще се даде точна информация за резултатите от изследването.